сме екипа на терен на Младежко бюро за социални услуги и граждански инициативи град Плевен. Работим по 5 компонент на Министерство на здравеопазването. Превенция на контрола и риска на туберкулозата в България, финансиран от глобалния фонд, съвместно с тубдиспансер град Плевен. Проекта реализира дейност в цяла Плевенска област, във всички малки населени места с силна концентрация на ромско население. Нашата организация работи по компонента от една година и се надяваме да има продължение от септември месец тази година до 2015 е стратегическото развитие на програмата. Целта на проекта е откриване на рискови групи с туберкулоза сред ромското население, защото има бумна латентна туберкулоза в тези бедни етнически групи. Нашия екип е открил много малко с активна туберкулоза болни, но има доста голям брой латентна туберкулоза. Ние сме за пръв път в Червен бряг в момента. Ние сме по сигнал, в смисъл такъв, не по сигнал, а от туба ни дадоха информация, че тук има огнище. В туба са регистрирани деца и възрастни хора от ромски произход, които са лекувани от туберкулоза, и затова насочихме усилията си в Червен бряг, защото очакваме да има заболеваемост и при другите хора, понеже самата общност постоянно комуникира помежду си. Те са в постоянен контакт един с друг. И това е много рисков момент, защото туберкулозата, нали, както знаем, се предава по въздушно капков път, и това е причината, поради която сме тук. Надявам се да сме полезни истински на хората от ромското общество в Червен бряг, понеже идваме с тази цел. Това ни е голямата цел, да бъдем максимално полезни и в крайна сметка болест, която може да се лекува, да бъде излекувана, а не да взима човешки жертви, както има случки в Червен бряг. Страхувате ли не се страхувате? Ромите ли? Много е... Всяко едно населено място е много различна ситуация. Има населени места, в които ни приемат много радушно и сами изживяват желание да бъдат изследвани. Но има и места, където не ни приемат радушно. Може би заради факта, че не са достатъчно добре информирани за какво сме тук, нали, ние максимално се опитваме да издадем тази информация, но когато ни допускат да я дадем, ние няма как да дадем тази информация. Освен това, всички знаят, че ромската общност е общност, която много е експлоатирана от гледна точка на това, че всеки хора за всичко ги търсят тях. И като ни видят, че отиваме един екип с тефтери и с тетрадки, със сигурност не ни приемат в първия момент като добрите хора. След това вече, нали, когато разберат за какво става на въпрос, всичко е точно. А смятате ли, че полагате достатъчно усилия да им спечелите доверие? Защото тези хора, доколкото разбирам, се нуждаят от доверие преди всичко. Да, абсолютно. Доверието е ключа към нашата работа. Мисля, че успяваме, след като до момента имаме десетки хора, които са били с латентна туберкулоза и в момента са на лечение. Имаме и такива, които вече са минали това лечение, вече са в много добро физическо състояние. Ние за да докажем доверието, което те са ни дали, след определено време, след като сме минали и сме намерили даден проблем, ние минаваме след половин година някакво време след самото лечение да проверим какво е състоянието, дали има нужда от нови лекарства. В смисъл такъв, че когато спечелиме доверието, ние гледаме да не си играем с него, наистина да действаме и да им покажем, че не са сбъркали в това, че да не са доверени. А сега в реално време попадате ли на хора, които имат някакви такива заболявания? Значи последно, преди да дойдем в Червен бряг, бяхме в село Рибен, което е в община
Горна Митрополия, Долна Митрополия. Там мисля, че от 50, между 50 и 60 човека сме изследвали, около 7 човека имаха положително манту и продължиха по протокол, в смисъл такъв, продължим лечението в Плевен, да. С две думи само, кога приключва тази кампания? В момента се борим да не приключва тази кампания, защото според нас е полезна и успешна. Това всичко зависи от министерството, това всичко, да, всичко зависи от планирането на по-високо ниво. В другия месец, в септември месец, имаме среща на всички хора, които ходиме по места, за да направим стратегия и да видим какво може да се направи от тук. Ами да ви пожелая успех тогава и благодаря ви много. Повече, я също. Това, което провеждаме, е пробата на манту, която правим ние. Това не е ваксина, това е тест за туберкулоза, който правим. Прави се на ръката и след 72 часа се отчита. При отчитането тези проби, които са притеснителни, пациентите се приканват да бъдат, да дадат храчка за изследване, след което в тази храчка ние търсим туберкулозните бактерии, но съответно може да ги има или да ги няма. Също така те биват поканени и на снимка и на преглед в ТУБ диспансера в град Плевен, където биват прегледани от ДОЦ менеджера, който отговаря за тази програма в Плевенска област. Прави им се снимка на белия дроб, след което тя им осъществява преглед и на тези, на които е нужно, се дават лекарства, които те пият в домашни условия. Това се нарича химиопрофилактика. Дава се на хора, които мантутата са над нормата, провеждат курс на лечение, след което наново те биват поканвани за повторен преглед, да се види как са нещата и се преценява дали има нужда да продължи тази химиопрофилактика още няколко месеца. По принцип за 3 месеца им даваме, след което ги преглеждаме наново. Значи до този момент имаме един пациент открит с активна туберкулоза точно по тази програма, който беше настанен, беше издирен, така на място направихме манту, взехме храчка, открихме, че е туберкулозно болен, след което той беше прибран в болницата за лечение. Колегите, с които работя в екип, изплащат пътните средства на ромите, тъй като те са, нали, бедни хора и това е една от причините, поради която не се преглеждат редовно, дори да имат някаква симптоматика. И също така колегите провеждат и контрол на пациентите, които вече са роми, които са излекувани с туберкулоза, тъй като лечението в болница трае 3 месеца, от 3 до 4 месеца, след което продължава в домашни условия и те контролират дали си приемат редовно лекарствата. Ако някой се забави за преглед или забрави, те го приканват да дойде наново да бъде прегледан. А лицето, което е заболяло, то от нашия регион ли? Не, община Левски. Община Левски. Да, няма да цитирам имена поради конфиденциалност съвсем, на информация. Съвсем разбираемо е. Да. Какви са ви впечатленията? Проявяват ли някаква агресивност или по-скоро разбират какво им се случва на хората? Повечето случаи са благосклонни, но има и агресивни хора, но те са по-рядко. По-рядко. Кога приключва кампанията? Разбрах, че е доста продължително. Да, сега на септември приключва, след което се очаква на нов транш, ново кандидатстване и евентуално удължаване до 2014 включително. Но това вече времето, ще покаже. Бряна ли, благодаря много. И аз благодаря. Така ми се струва, че те познавам. А тя какво заболяване има? С туберкулоза е била при нас. Това от колко време? Ами преди 3 години, значи като върнем 3 години назад. И 9-та. 2009-та, да. След като приключи курса на лечение, ходили на... Да, всеки месец и ходили на преглед. И там казват, че... Тими, няма нищо. Че всичко е както. И миналия месец пак си ходих. Ти ходила на преглед. Да, всеки месец ходили. Добре, това е добре. Добре. А ти иначе как се чувстваш? Добре. Добре се чувстваш. Доволна ли си от лечението? Да, доволна съм, защото сама лекували хубаво и добре, всичко минало е. Някакви забележки имаш ли? Не. Нямаш? Не. Добре.
Как се казваш ти? Галя. Галя? Второто име? Михайлова. Галя Михайлова. Да. Тук от пети квартал. Да, от пети квартал. Добре, Галя, пожелавам ти да си здрава и да се пазиш. Благодаря. И аз благодаря.